Здравейте, с въпроси от електронната ни поща, скъпи приятели. Христо Шомов се интересува от това, кога се получава информация за използваните мотори, турбо, всякакви компоненти в задвижващите системи, кога ще бъдат сменени те, дали има подобен тип информация. Значи, преди всеки състезателен уикенд FIA публикува използваните до момента компоненти от всеки един от автомобилите, всеки един от пилотите респективно. В момента, в който настъпи някаква смяна, излиза ново съобщение на техническите комисари, в което е упомената промяната. Предварително подобни прогнози не могат да бъдат направени. Те са тайна на отборите и е трудно сега да си представим кога точно, примерно, планира Red Bull или Mercedes или Ferrari да използват четвърти двигател или пета някаква част от цялото задвижване. Така че това са много, много строго пазени тайни, макар че горе-долу очакванията почти винаги се сбъдват, какъвто беше случай, примерно, с Карлос Сайнц в Франция. Знаеше, че след като смениха контролната електроника, вероятно ще сменят и другите компоненти, защото трасето Пол Рикар позволява изпреварване. Видяхте Сайнц какво състезание направи и с наказание, и с забавяне в бокса. Действително имаше една невероятна скорост, при положение, че в хода на уикенда смениха голяма част от компонентите в задвижващата система, за да не правят това, примерно в Унгария, където пистата е много по-бавна. Горе-долу по някакъв подобен начин може да се прогнозира, да речем, че ако има някакви доста износени части в задвижващите системи, примерно те биха могли да бъдат сменени преди Сузука или преди Штатите, защото пистите са малко по-бързо, Бразилия също. Нали? Но едва ли това ще се случи, примерно в Абу Даби в последното състезание, нищо, че ясно ли не по-отворена вече писта. Така че нещата са предвидими в някаква степен, но не се обявяват официално, а самите официални съобщения на FIA, те се публикуват на страницата на FIA и всеки може да ги види, както вече така и важна информация за времената в една обиколка по време на тренировките, максимална скорост и така нататък. FIA тези неща ги прави публично достояние. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.